Salvador. Колко имаш до сега по минута до сад? Един седом. Беси му дешко перка. Що мотор перка? От що стай перка? Що знам от пентерия ми бъде. Абе пул ти е резервара ти тече? Пул, да. Зашираш. Или стяга го дотури? Одовай течеш. Течеш одовай. А, знам. Я от вчера не съм турал бензин. Ево, до тука. А шо да турам до овдека беше потрошен? Не бе, не троши много овде. Стави му трево бе. Терам, айде. Колко сме, или детата?